съботница е, студено е. Аз седя в колата и чакам ванката. Ванката, само ванката. Градусите са минус 5 ли са? Не знам, че гледам колко е. Момент. Минус... Ами, друг път. Хайде, покажи ни колко е студено. Добре. Бибап. Минус 25. Ева. Аз си стоя тук пред блока и си чакам ванката да дойде. Преди малко ми се обади и каза, слизам. После пак звъни и вика, брат, заболяме гъза, отивам на тоалетна. Не мога да спомням каква е връзката между гъза му, болката в гъза му и тоалетната, ама няма значение. Ще го питаме, нека дойде. Ето го, ванката звъни. Ванката звъни. Аре бе, къде си бе? Ало? Чувам те, казвай. Айде. Нещо не ми работи високоговорителя на телефона. Не знам защо. И това ще се провери. Трябва всичко да работи изрядно, защото няма да направим качествен материал. Сега с ванката отиваме на разходка и ще се опитаме да уловим някой готин кадър. Може би ще се разсмеете, може би ще се разплачете, а може и да ви стане много тъпо. Това не знам. Поживем, му видим. Ето ми ванката пристига. Заповядай, Ваньо. Вижте го колко е секси. Заповядай, Ваньо. Ги. Как си? Здравей. Живо, здраво. Не дай да се крижа, не си толкова срамежлив. Как я караш? Ще правим. Ще го правим те. Хайде да не записвам повече. Ти ще правиш. Я? Ти че не записваш повече. Не, я кажи как си. Ги. Кой правил кенефа, бе? Кажи да ме тук застрелям. Кажи какво при туалетната. Може тук застрелям. Записва, бе, Чичо. Не го спирай. Нека записва. Спре го, Ванка. Стига тук. Кажи да, какво прокинев? Мислих си за тебе. Мислиш за мен ли? Мали тия глупости. Кои глупости, бе? Нададе глупост! Мани тази камера, айде. Ама си много лош, значи. Намерил си я. Как бе? Така бе. Купих ти обувка, виж, ако искаш да носиш. Това за това ли? Янг Бибиян. Тия, мани тази камера, бе. Защо, бе? Мани си. Добре, тръгваме на разходка. Нощи беше доста лудо, пребрах се с теб като по чудо хапя. Гориш езика не се разтапя, хапя, като дъвка сбира. Аз и ти не го разбирам, хапя. Пах ти, казах си по... Ванка! Ванка! Мани не си звони. Ванка! Стига да си звони. Оти, бе! Айде! Градусите са минус 1,5. Слизаме да видим нашите приятели от паркинги и гаражи. Ако не затворим капандурката, после ще има бахърче. Нали? Да. И сега какво? Трябва да плащаме? Едно левче. За един час. Това е за един час. И после? Да плащам. После доплащаме. Къде е това? Момиченце, къде е? Къщи.
Заповядай за 1 час. Найма за 1 час си го платихме, Найма хора. за 1 час го платих. Благодаря. Лек Айде. ден. А, не, лек час. Ще се видим след час. Ама ще се отепаш много гадно, нали? Ванка, за малко да паднеш. Ще ги балтирам гърците, ще ме ба, майката ще ме ба. Ще ги им вземем парите, да ти взема жена ми, разбираш ли за това? Кой взема жена ти? Гърците. А защо? Майката ще ми е, гърците ще ми е букуци. Как ти вземаха жената? Вземаха е така с насила, брат, 100 000 евро им вземаха, ама вземаха е с насила. С насила я вземаха? Насила, брат, те вземаха ле. и пати ме 100 цигани тук, гледаш ли го? Кой цигай? 100 мангал тук. Няма, не иска, той не иска да го снимам. Няма проблем, Не, да. брат, тия гърци да си е бали майката, брат. Ле. Си е бали майката, тия гърци са помяри. Разкажи, Обещават само разкажи. работа, това, нова, нищо не дават, братко. Как се случи така? Без очите, тук с парчета, тук се движиме нагоре, надоле. Абе, проблеми, само проблеми, брат. Ще ги ограбиме много, ще ги кръмнем, брат. Тия гърци ще им е бъм майката. Как се, брат? Ева тук, бе. Ти кой си, как се казваш? Кажи. Стоян. Стоянчо, здравей, Ценчо. Здравей, как сте? Бива. Ти? На този снег. Ще На- става, вижте е снег. Гледаш, той стек, глед, 20 сантима лед. Няма, брат, това е. Накъде съм за ГЕРБ. Няма и гласувачка. А, така. Пада кафте, давай и айде. Порой кюфте, давай гласува. Пада. Дава, как, всичко с чест. Чекай, тук, почки да дихнем, тук да дихнем. Какво направихте? Почки да дихнем. Редихте плочките? Да, Браво. това правим, няма начин, без пари не може. Кай някой виц. Не може без пари. Кай някой виц. А? Някой виц кажи. Що ти кажем? Няма виц. Не знаеш виц. Чикиджим, парагиджим. Как? Чикиджим, парагиджим. Браво. Ти това какво означава? Ще го запомна. Няма начин. Направи го пак това с език. Браво. Айде, чао. Айде, чао. Бели птици и куршуми, капки